Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви покажа как аз започнах да се гримирам ежедневно, защото ние в нашото ежедневие нямаме толкова време да отделяме внимание върху отделните елементи и затова правим грима си малко по мейкъп, но мейкъп. Та сега ще ви покажа как аз се гримирам в моето ежедневие. Ако ви е интересно да видите, продължавайте да гледате. Започваме с базата. Като ако вече не знаете, сега ще ви кажа, но Smashbox вече може да го намерите в България, в Douglas Paradise Mall. Онзи ден бях там и наистина съм супер впечатлена. Мисля, че тази основа струваше някъде около 52 лева, не съм много сигурна, аз съм си я закупувала от САЩ. Но супер много се радвам, че вече българския пазар почва да се разширява. Huda Beauty, Smashbox, още много марки и супер много се радвам за това, че вече може да ги намерим в България. Очаквам и NARS, защото моето коректорче, което ми е любимо от NARS, вече привършва. И много бих искал пак да си го закупя, защото наистина този коректор си заслужава. Колкото и да е малко ненужна тази стъпка, просто нямаме толкова време, всъщност е нужна, за да можем да подготвим лицето и съответно грима да издържи повечко. След това с бърза крачка пристъпваме към фондотенът, като този е на Maybelline Fit Me. Предполагам, че вече го знаете, той е още от миналата година, но супер много ми харесва. Помежду другото бях си го закупувала, може би миналата година, май месец, обаче нещо тогава не ми хареса текстурата, не знам, нещо като цяло не ми хареса, доста започна да ми се изсушава кожата от него, но реших да му дам втори шанс и в момента наистина се чувствам много добре в моята кожа този фондотен. Може би заради това, че преди време се бях купила малко по-тъмен цвят, отколкото трябваше. И този в момента, който съм си взела, пасва перфектно на кожата ми като цвят. И вече някакси, не знам, чувствам го малко по-различен. Преди кожата ми беше доста сухичка, докато сега е по-към нормално, към мазна, комбинирана по-скоро, би го казала. Така че, ако вие сте с по-суха кожа, не дейте да си го купувате, но все пак, ако искате, дайте му шанс. Вижте как ще се отрази върху вас този фондотен. Но ако сте по-към нормална мазна, то със сигурност този фондотен ще ви харесва, тъй като матира супер добре. Супер добре казвам, нали, съотношението цена и качество смятам, че е окей, защото все пак това не е продукт от високия клас. Като ако покритието съответно не ви харесва, може да наслагвате. След това преминаваме и към коректора. Този е отново на Maybelline. Предполагам, че го знаете, познат ви е. Малко ми е по-розовичък, отколкото трябва, но когато го блендирам добре с гъбката, ми харесва как седи. Това ще ви видим. Просто няма голям избор тук в България на цветове, което е доста кофти. С Beauty Blender блендираме. Може да видим цялото лице с Beauty Blender, за да се уверим, че фондотен е добре разнесен. След това пристъпваме и към веждите, като ще направя моите вежди с Молис вежда, като този е на Impala Eyebrow Pencil номер 4, ако не се лъжа. Да. Искам да ви кажа, че не навсякъде може да намерите Impala. Можете да намерите в някакви по-малки магазинчета за гримове, тъй като наистина това е супер бюджетен продукт. Мисля, че беше нещо от сорта на 1, 2, 3 лева максимум. Ще намерите този продукт малко по-трудно, но пък се заслужава, тъй като наистина е супер добър за цената си. И започваме с оформянето. След като направихме веждите, като моите наистина са за оправяне, но много искам да сменя формата на веждите и затова леко ги пускам. И ще видим каква формата ще направим. Преминаваме към пудрата. Отново това е бюджетна пудра на Rimmel Stay Matte. Виждали сте я със сигурност нея. Използвала съм я и в други клипове. Изключително съм доволна от тази пудра и си я използвам супер много. Дори когато гримирам,
сервирам моите клиенти с тази пудра, защото наистина се заслужава и съм изключително доволна от нея. Това ми стана любимата пудра за много кратко време. След като сме готови и с пудрата, преминаваме към очите, като това са гелообразните сенки на Maybelline. Бяха хит преди време. Аз ще ги нанеса с пръстче. Седат супер ефектно. Може да видите, сега ще ги бленднем, за да не седат така. Слагаме и на другото око. Разнасям добре продукта. И сега блендираме. Ето, супер ежедневно, но и в същото време бюджетно, натурално и по-стилно. Ще сложим и малко отдолу. И сега е ред да сложим и спирала. Това е една наистина много хубава спирала на Maybelline, която всъщност я бях виждала в видеоклиповете на доста известни ютубърки, американски. И реших да я пробвам и аз и наистина съм много доволна от нея. Може би е малко по-скъпичка, мисля, че беше около 15-16 лева. Може да я прикрепим към по-средния клас. Като цяло, пак нали, не е като да е 40 лева, по-достижим продукт е. Преди време аз и не използвах всъщност спирала, защото имах мигли косъм по косъм, но сега, както вече може да видите, ги няма. Не съм сигурна дали отново ще си правя мигли косъм по косъм, защото когато се гримирам, изобщо ми е удобно. Падат ми сенките върху миглите, не мога после да ги изтрия и като цяло да, не мога да сам изкуствени мигли. Или ако сложа, то ще е много полезно, защото не знам как ще ги отлепим. Може би тази спирала ще ми стане любима, защото вижте моите мигли колко са прекрасни. Аз изобщо не си харесвам моите мигли, защото са супер мънички, не са гъсти, но с тази спирала наистина се чувствам сякаш имам пеперудени мигли, колкото и да са мъничките, но все пак наистина много ми харесва, защото хем ги прави дълги, но хем така изглеждат и доста черни, така че за сега ми е любимец. Преминаваме към контура, като ще използвам контура на Lollipop от ето тази палитра, хайлайтър, руж и контурче. Като това по-скоро ми напомня на бронзан. Цвета ми е малко по-топъл за моето лице, затова ще бъда по-внимателна как го нанасям. Слагаме на челото. Много обичам да си слагам контури на челото, защото така лицето ми не изглежда толкова бледо, тъй като аз нямам в момента тен. И така си придавам малко изкуствен тен, изкуствен загар. Малко на нослето. За хайлайтер ще използвам минералната теракота на Golden Rose, като това е в номер 08. Ето как изглежда. Използвам я по-рядко, но всъщност сега си давам сметка, че наистина се заслужава да използвам по-често в ежедневието. Тя също е доста бюджетна. Само вижте за какво става въпрос. Супер малко слагам. И вижте какъв блясък ни дава. Като нейният цвят не е толкова перлен, а по-скоро ми напомня за леко така цвят шампанско с по-златисти частици. Не е баш онзи хайлайтър, който е супер изкрящия. Слагаме леко на нослето. Ето така също, за да може лицето да изглежда по-свежо. И сме готови и с тази стъпка. Не сме готови. Трябва да сложим и подвеждата. Даже цвета ми е по-скоро и роуз голд цвят. Нещо такова ми напомня. Доста добро попадение на Golden Rose. За червило се спираме на това на Catrice 380, което е нюд. Все пак ежедневен грим. Много интересно, точно като малко имах детски гримове. И този аромат наистина ми напомня на моите детски гримове. Цветът е супер приятен.
Ми харесва как стана грима. Червилото допълва тук рушето, което сложихме, очите леко контрастират. Ето доказателство, че може да се справим и с бюджетни продукти и то грима да изглежда сякаш наистина е доста по-скъп. Грима стана чудесно и с тези продукти. Ако искате да направя втора част, напишете ми по-долу в коментарите. Ще измисля някой друг грим с отново бюджетни продукти, които самата аз, разбира се, съм одобрила, защото никога не бих ви предоставила продукти, които на мен лично не ми харесват и съответно да ви подлъгвам. Благодаря ви за гледането, надявам се това видео да ви е харесало. Ако искате да направя грим, като от едната страна да е само бюджетни продукти, а от другата страна да са по-скъпи продукти, напишете ми по-долу в коментарите, дайте лайк на това видео. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ме последвате в социалните мрежи. До скоро!